Я виж Да, какво да, правят. скам, не знам как не е бана. Брат ви трябва да ги бичи. Нямам крапа, бе. Поженах двама. Бро. Бия ги Ям аз. крапака. Чус как се обърна? Как се Те са обърнаха, първо, мали? те са първо. Биго, брек. Какво? Той е моят рез. Какво? Махни се, бе, читър. Боско бил. За тебе, за тебе. Не, едно рез. Едва на се Той са, да. Вижте как се обърни към мен. А, не. Ма съм три много читва. Сплашно. Брат, този синтер е много чита, брат. Много ела, обърни се. Мога да плаща. Брат, много напушва човек, трябва да се бати. Брат, трябва да ги снайпнем. Не е възможно това го. Аз не искам да ви дам това, брат. Аз Биго, съм биго. в момента. Ма аз, брат, не мога да му направя нищо. Виж го, той се върти на мене, на тебе нищо не мога да направим, брат. 3, 2, 1, рез. Добре, аре, аре, снайп. Окей, няма там рез. Добре, 3, 2, 1, спид за Барда е барда. фунат, барда е фунат. Спид за барда, да. Дайте по него. Отивам по него. Пала го, поднех ви го. Както първо. И сега, бидай мани. Виж то как ти взима, виж как му удрят през двама човека, бе, брат. Аз не мога, брат. Концентрирай, наистина ме засилва. Добре, само спри да бъде брат. Виж как му удари. Ама просто му летеш. Виж. Много добре, че. Това си да полшаката. Не, просто Пребил ме, просто пребил тягай. ме. Това с Fortnite бургер, пребил ме, бой. Бие ги на малко и цена в момента. В момента ги бие много. Да, ама не може. В момента ги бие много. Да, бе, в момента бимте е малко. И аз ги бия от вас. Жукавчица. 3, 2, 1, рез, дам рез. Мисля, мисля. Барда, ама вижте го, докоснете го малко, бе, брат. Добре, сега като ги... А, добре, хубаво. Няма, брат. Ооо! Виж какво прави, как се обръща към мен. Аз им метнах две хелки, брат. Включвам го. Барда ме първа на мен. Барда, обърни се. Пак не. Това е част. Първо на барда. Видите ли го, браво? Дебъфната. Барда е... Да. Видите. Не е фули да Първете му майка му спара. Аз съм на първата. Първо ми аз знаете. Него съм. Дай спид. Видите. Скачай, сега ще ти бабката майна. Ако не стане бар да бити, там да бира. Моите трима ме лужа. Ако стане, аз Не, бе, брат. тъмън дойдоха, брат, няма да пробвам. Туз, бана го. Видял как се въртя на... Брат, читват бе, брат. Спит. Маме барда. Бия го. Това ги митери, не знам Пашва. Бия го. Пробват му. Пашва. Мисна, може да. Спит. Виж как не вземат киви. Не потека бе. Боска да се даде бар да внимае. Спит. Даваха спит, те даваха спит. Окей. Не, Дремвайки е така, като ма кисвай път, дремвайки. Добре, гоним барда, не гоним барда. Гоним барда. Аз идвам при вас за ефекти. Той първо при мен. Видях? При вас е фиш. Да фиш. Баш, брат. Спит. Ето го първо може. Имам ултимейт между другото, да дам ли? модната детко. Двама бият. Не са ултимейт, с реген даваме, са 5 енергии давам. 3, 2, 1, ултимейт, дах. И отивам по барда. Първо. Дари той. И те даваха. Не, май. Спит. Бил. За теб. Браво. Ма би. Браво. Един нищо. Чейсал там И барда. Добре, че искаме барда са. Той е по-ломът според мен от мен. Я го роди. Пак. Бери първо. С тебе, браво. Ударя го 5 пъти. Първо. Дайте го.
Боско, ти трябва да го пребиеш. Тетко му прави трифена, тук съм тет. Хвана го, бия го. И той се обърна. Чай, идва Даймонд. Боско за тебе, Боско. Чай. Миста! За тебе, брат, дебухната. Добре, нищо. Милквам. Махна го то. Аз бягам и милквам, бал съм. Първо при тебе, Боско. Те ще забавят. Не! Дай си мира. Виж как ма хваща! Аз ще умра от него, защото ма хваща! Боско, прено назад, виж. Колко по-добро. Имам 10. Просто ма хваща, докато съм на 20 блока от него. Бяга, те нищо ни правят. Ще му дропа. Да, бързо ще му дропа, да. Не, ще му дропа, няма. Да, за. Пронете го. Може да си перете, аз давам първо. Бро, Аз съм с тебе. не му е дропнал. Давайте първо и си поръча. Аз първа. Или май иска Diamond Fight да почна, брат. Да, ма сега като първо не. Да, иска Diamond Fight. Ами ако искате да се отдръпни назад. Тук порода по-лесно ще го бе това барда. Рез, имат и те рез. Нямам краповка. Аз съм пия се край гръб. Крапавам. Добре. Нямам енергия обаче, дайте да се дръпнем назад. Чека, вапсна съм. Пребил ми с бок. Удари мен Добре, и тебе, бе, бро. всяка върне аз главно първо. Бъде с Аз го ползвам. Също да откривам пиме, брат. Ако първо. Бягай, просто така бягай, ате. Пушете се да барда. Ето да парда, дайте, вижте парда. Искам да пушите. Защото аз слушам. Пушвам, давам ми сега спит. Спит, тетко имаш спит. Назад. Потъл го, миста. Умре. Първа. Аз ги Пашко. фиквам гръб. Къде отидох? Виж къде отидох. Умрях май. Вътре съм. Поживях. Убил барда сам, ще убил барда сам. Плашнах само, но далеч от вас. Лате към мене. Добре, лате към мене, защото нямате ефект, че съм насижен. Ето къде съм. Ето тук. Трябва да дойти към първо, идвам към вас. Първо, бах хвана. Къде отидох? Народо съм, дайте рали. Нямат ефект. Рали, народо съм. Той 50 блока, идвам. Момчета си ще се заплашат. Парнете. Нямат ефект. Идвам. Ей, ами. Ще му дропнат. Зад вас съм. Дропна му. Зеки. Браво, имате ефект. На барда сам. Да дам ли рез? Искате ли рез? Взех 3-4 пота. Спи за барда, спи. Много. Първо, виж първете. Аз първо. Ще му насидя. Първо ми аз при вас. Я го. Не мога. Спи ти садам. Махам то от тебе, Боско. Спи дал, спи. Путна го долу. Брат, то много чито. Пускай е про, някой да прони тако. Лайнар. Путнах ти към тебе. Имаш джумбус. Оцелих ли слонската, малко оцелих. Май за малко. Жекне къде първа сам. Или първо, добре. Някой да го пробвате. Не е пробвано още, аз го не е пробвано. Той нищо не прави. Ма май гапала между. Аз го болвам. Потом ти го. Достай напред. Изи бе. Кой кери бе? Моя.